В публичното пространство излезе информация, че в село Баня ще бъдат построени фамилни къщи за настаняване на бежанците. В тази връзка депутата от Атака Димитър Димов попита вице-премиерът Цветлин Йовчев колко сгради ще бъдат построени. Той подчерта, че според данни на компетентни органи, парите за пришълците до края на годината ще бъдат над 30 милиона лева. Господин вице-премиер, последните 2 месеца в България стана ясно, че всички тези пришълци, както ги наричаме ние, са много добре обгрижвани от държавата. Разбрахме от отговорните институции, че всъщност на тях им се издават документи, на тях им се дават дневни пари всеки ден, за да имат какво да харчат в нашата страна. Извършват им се безплатни медицински прегледи. Освен това, на всички лица от 1 до 15 годишна възраст им се правят имунизации. Нещо друго, което е много интересно, има така организиран превоз на тези бежанци до джамиите 1 или 2 пъти седмично. Даваме пример с село Баня, община Нова Загора, където държавата осигурява превоз, за да се извозват до джамия и да ги връщат обратно, където да извършват своите молитви. Всичко това, което се случва, е за сметка на българския данъкоплатец. Взимаме пари от българите и ги даваме за чужди граждани, не за самите българи. Бяха направени редица ремонти на сгради, на десетки сгради в страната, също за сметка на българския данъкоплатец, с цел, разбира се, да бъдат тези сгради пригодени за настаняване на пришълци. Освен всичко това, което казвам, в публичното пространство излезе и информация, че в същото село Баня, което ви посочих, община Нова Загора, ще бъдат строени и нови фамилни къщи за пришълците. В тази връзка въпросът ми към Вас, господин Йовчев, е колко ремонти на сгради са извършени за настаняване на бежанци и колко нови постройки, нови фамилни къщи ще бъдат построени за сметка на държавата? За сега Държавна агенция за бежанците към Министерски съвет не предвижда изграждане на нови сгради за настаняване на лица, търсещи закрила. От края на август тази година, заради засиления миграционен натиск върху страната, усилията на ръководството на Държавна агенция бяха насочени към търсене на сгради, предоставени за управление от други ведомства, за които е отпаднала необходимостта за ползване. С решение номер 569 от 26 септември 2013 г. на Министерски съвет от Министерство на земеделието и храните поради отпаднала необходимост е отнето правото на управление върху имот публична държавна собственост, който се намира в София, район Сердика, Военна рампа Изток, улица Локомотив номер 11. Имотът е предоставен на Държавна агенция за бежанците за безвъзмездно управление. С решение номер 570 от 26 септември 2013 г. на Министерски съвет от Министерство на образованието и науката, Регионален инспекторат по образованието в София, поради отпаднала необходимост е отнето правото на управление върху имот публична държавна собственост, намиращ се в София, район Кремиковци, булевард Ботевградско шосе номер 270. Имотът е предоставен на Държавна агенция за бежанците за безвъзмездно управление. В двете сгради вече са извършени неотложни ремонтни дейности. Лица, търсещи закрила, временно се настаняват още в фургони на площадката в Харманли, както и в Националния екологичен център в село Ковачевци. Заради продължаващия миграционен натиск е даден ход на процедури за безвъзмездно предоставяне за управление от Държавна агенция за бежанците на сгради в различни градове на страната. Продължават и огледите на имоти с отпаднала необходимост, използвани от Министерството на отбраната и други ведомства. Госпожо председател, уважаеми господин Йовчев, силно се съмнявам в думите, които казвате от тази трибуна, тъй като нашата информация на Атака е съвсем друга. И се надявам, че ще ви го докажа, че тези къщи ще бъдат построени в това село. Що се отнася до останалата част от въпроса, вие не ми отговорихте колко струват ремонтите на всички тези сгради. И можем да направим едно сравнение тук с вас. Колко старчески домове бяха ремонтирани, колко детски градини бяха ремонтирани или бяха изградени, защото има нужда от тях, и колко сгради за бежанци направихте така, че да бъдат годни за живеене на тези пришълци в България. И знаете ли колко семейства има в България, многодетни семейства, които от години наред се опитват да се здобият с едно общинско или държавно жилище, за да изгледат своите деца, и това им бива отказвано от държавата. Сега обаче, когато става въпрос за чужди граждани, за пришълци, цялата държава е с отворени обятия и ги обгрижваме по всякакъв начин. Само че това обгрижване струва пари. И по данни и на вас, и на други компетентни органи, тези пари до края на годината ще бъдат над 30 милиона лева,
Колко са били до сега, не казвате, а колко ще бъдат от нова година, там също не казвате. Така че време е да се вземете в ръце и когато ние от Атака предлагаме тук в пленарна зала да се гледа въпроса за бежанците и да бъде прието нашето проекто решение за затваряне на границите и да прекратиме този проблем, тези хора да бъдат, ако щете, екстрадирани от държавата и парите на българите да се дават за българи, не за пришълци, ви съветвам и вие като вице-премиер да дадете своето становище за или против това предложение, за да знаят български народни представители най-накрая да се вземат в ръце да гласуват за и границите да бъдат затворени и нито един български лев повече да не бъде даван за тези пришълци, а да бъде даван за българските пенсионери. Ето сега идва зима, българските пенсионери отново ще стоят на студено, но бежанците може би ще бъдат на топло. Децата на пришълците в момента в България им се дават памперси, мляко, дрехи. Какво даваме на българските деца? Какво им отговаря правителството, когато майките искат пари? Че нямало пари в бюджета. Как имате пари тогава за тези чужди граждани? Дълбоко не споделям вашето отношение и вашето мнение по този въпрос. Госпожо председател, правя тази процедура по начина на водене, за да ви посъветвам да направите забележка на вице-премиерите, които идват тук, да отговарят на нашите въпроси, а да не се държат като лектор в Софийския университет и да дават тук какво трябва да се прави. Отговаряйте конкретно на въпросите. Откъде взехте тези 30 милиона, за да ги дадете за бежанците? От парите за здравеопазване, за образование, откъде ги взехте? От пенсионерите, оттам ли ги взехте? Не излизайте на тази трибуна, за да ни учите какво трябва, какво не трябва и да говорите празни приказки. Не на нивото ви заемате отговорна длъжност. Осъзнайте го това нещо веднъж завинаги. Излезте и ни отговорете. Колко струват тези ремонтни дейности? Откъде взехте тези пари, за да ги дадете? Това отговорете, не дръжте лекции тук.